Здравейте, приятели! Отново добре сте дошли в канала ми. Днес в навечерието на Велик Ден аз предлагам да приготвим а, домашен козунак по стара селска рецепта. Така изглежда нашият красавец, така изглежда и отвътре. И за този козунак ми трябват 550 грама присято брашно, 7 грама суха мая, 3 яйца плюс 1 жълтък, 100 грама захар, 100 г. свинска мас. И ако някой съвсем отрича свинската маса, може да използва и правим масло, макар че аз също не работя много често с свинска маса, но уверявам ви, че в тази рецепта свинската маса изобщо не се усеща и е добре да използвате именно нея. Ще ми трябва и половин чаяна лъжичка сол, 125 мл прясно мляко, една супена лъжичка ром или коняк, ползвам светли и тъмни стафиди, и ползвам своите домашни захаросени дюли. Между другото, ако ви е интересно, ще оставя долу в описанието към това видео и едно линкче за рецептата на тези домашни захаросени дюли. И тези дюли трябва да престоят 2-3 дена в ром или в коняк. Тоест аз предварително ги заливам с ром и ги оставям в хладилника да престоят 2-3 дни. Също така, използвам и червена боровинка сушена, може да ползвате шоколадови капки, за украса ползвам цели бадеми. Ви по желание може да използвате и други сушени плодове или ядки. Сега в една купичка първо изсипвам сухата мая и след това я заливам с леко затоплено мляко. Разбърквам добре, добавям една чайна лъжичка захар и две чайни лъжички брашно. Отново разбърквам добре и оставам. След 15-20 минути маята се надига нагоре като шапчица. Това означава, че маята е свежа и работи добре. Тогава вече в брашното щупвам 3 яйца, добавям и единия жълтък, а белтъка запазвам, ще мажа с него после козунака преди печене. И сипвам в брашното също захарта, султа, добавям коняка и най-накрая прибавям и сместа, в която съм разбъркала маята. Всичко първо добре смесвам в самата купа, след това прехвърлям върху работния плод и започвам да меся на ръка тестото. И погледнете как изглежда тестото в началото. То не е много гладко, стои малко зърнисто погледнете. И на този етап трябва да започвам помалко да вмесвам мазнината в самото тесто. Свинската мас трябва да е разтопена. Намазвам отгоре тестото, вмесвам в тестото постепенно, помалко помалко цялата мазнина трябва да бъде замесена в самото тесто. И след като тестото поеме цялата мазнина, то става много меко, податливо, гладко и лекичко като перце. Това тесто вече е готово. Приблизително ми отнема 20-25 минути да стане такова хубаво тесто. Сега слагам тестото, покривам с прозрачно домакинско фолио и трябва да го оставя да втаса за около 1 час. При това време то ще удвои обема си а аз ще се заема с сушените плодове. Първо, самите дюли, които ми са накиснати в ром, трябва да ги подсуша и да ги нарежа на по-малки парченца с големина на стафитка. След като съм ги нарязала, трябва да измия в няколко пъти в чашта вода стафидите, подсушавам измитите стафиди и всичките сушени плодове заедно с червените боровинки смесвам и се получава ето такъв пълнеж. Подготвям така и формата за печени. Моята форма е с диаметър 20 см. Слагам вътре малко хартия за печени, за да стане по-висок самия борт на формата, защото козунака при печене доста ще се надигне. Тестото ми вече е готово и го прехвърлям отново върху работния плод. Разделям тестото на три равни топки. Всяка една топка разточвам, за да си получи кръг с диаметър около 40-45 см. Поръсвам с пълнежа от сушени плодове, навивам на руло и така получените три рула, те са с дължина около 40 до 45 см и правя ги всичките трети рула. Оплитам на плитка, подвивам краищата, да си получа една топка от тази плитка и я прехвърлям отново във формата за печени да втасва. Второто втасване също отнема около 1 час. Трябва да е на топло, покрито с домакинско фолио. И сега с отделение предварително разбит белтък намазвам вече. Козунака, украсявам го с бадемки и поръсвам отгоре с захар. Може да поръсите и с кафява захар, с бяла обикновена захар. Аз днес поръсих дори с розова сладкарска захар. И сега трябва да го сложим да си пече в фурната. Фурната ми е нагрята до 200 градуса. Слагам ми на долно ниво. Козунака да си пече, фурната е включена отгоре и отдолу, без вентилатор първите 10 минути печем при температура 200 градуса, след това намаляме на 180 градуса и печем още около 40-50 минутки. И тъй като козунака става много висок, за да не се зачерви прикалено отгоре, към края на печенето може да го покриете отгоре с фолио, което да предпази от прикаленото зачервяване на горната коричка. И може да проверявате готовността, тъй като фурните са различни и аз ви давам ориентировачно време за печени. Това е приятели рецептата ми и всичките продукти и точните количества за тази рецепта аз както винаги ще оставя за вас долу в описанието към това видео. А вас викане отново на моя канал, заповядайте, абонирайте се за него, оставяйте вашите коментари, лайкови предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро, приятели, и се надявам до следващи вкусни рецепти.